Преди няколко дни излезе Wild Rift и честно казано имам прекалено много свободно време, докато съм под карантина. И затова нека видим дали ще успеем да стигна Diamond в League of Legends Wild Rift. Оставете един лайк, ако искате Wild Rift видеа всеки ден. Ако това видео има над 1000 лайка и утре ще има Wild Rift видео. А сега насладете се на играта. Честита нова година на абсолютно всички! Завръщаме се в Wild Rift с Ивана. Трябваше да си оправя опциите, затова започвам директно от Red Buff, но да знаеш, че си малко назад. Не знам дали си спомняте видеото ми с Lee Sin, там разкостихме буквално една шивана и затова си викам, добре, знаете ли какво ще направя топ този път? Ще ви покажа какво да правите с шивана и ще видите разликата между моят геймплей с шивана и онази шивана, която направо я разкостихме. Както съм ви казал, аз съм джунгъл мейн и играя доста джунгъл, а Муму и шивана е една от героите, един от героите, които играя също. И шивана е супер щупена, ако early game-ът ви е малко по-успешен. За сега водим 2-1, така че доста има надежда. В смисъл, че независимо, че започнах много зле, защото си оправях опцията на играта и поради някаква причина, понякога играта си... О, не. Ако умрем, това ще бъде толкова глупаво. Не, окей. От време на време играта си връща опциите на... Оп, ще го стилнем ли? Стилнахме с Кърл Краба, брат! Е, това е най-важното. Стилнахме с Кърл Краба на Джакс и така му загубихме времето. Обаче са на много малко кръв... Оп, тук има Вай. На много малко кръв. Леле, тук има Вай. На много малко кръв. Тя отива към Драконът. Ще си пусна W-то. Флаш, смайт, Е. И Q. Оп, окей, няма значение, Варуса взе кила. Ето това трябва да правите с шивана. Early game неща. Защото шивана, ако early game-а е слаб, тя много фолва. Оп, тук имаме Wukong. За съжаление няма как да го кантим. Чай бе, аз съм левел 5, той е левел 3. Трябваше да се бия тук. Трябваше да се сбия тук. Сега той е левел 4. Имат Кайса левел 5. Вейн е тук долу. Дали ще успея да направя нещо? Не, не мисля, че ще успея да направя нещо. Пускам си W-то и фармия и този кемп. Окей, тук има Wukong. Взех си все пак това. Взех си кемпа. Той флашна, така че няма как да ни избяга. Освен, че е малко по-бърз. А, Ясулото идва. Няма значение, изхачихме му флаша, което е много добре. Но Ясул продължава да се бие. Ще се опитаме да му дожнеме. Не успяваме да му дожнеме торнадото. За съжаление, тук направихме, не бих казал грешка, но можеше да си спестиме умирането тук. Можеше да си спестиме умирането тук. За първи бек се връщаме директно с доста голд. О, взехме асист! Wukong го умря и взехме асист и взимаме доста голд. Взимам си бутушка директно, си взимам бутушка и ще изчакам 20 голд да си взема и Sheen. Това ще ни дигне много DPS-а и още... Първото нещо, което трябва да правите с Живана джунгъл е да вземете дракона веднага след като се спауне. В смисъл, че като цяло, нали, всеки джунглър е добре да го вземете, обаче защо Живана? Живана, когато взима дракони, всяко нейно ability се подсилва. Нали, всеки дракон дава определен бонус. И ако имате 4-те дракона, вие сте автоматично много, много, много по-напред от enemy джунглъра. А ако имате 4-те дракона, означава, че и целият ви тим е по-напред. И това е много добре. Но шивана, ако се билдне леко оф танк и демидж, може много да скелне. О, не. Вай идва да кантесне, аз уордвам. Знаете ли какво ще направя? Докато Вай бие дракона, аз ще взема това за да се хилна. Тя избягва от дракона, Ясул идва. Не може да се биеме в момента. Вай отива на ботлейн да ганкне. Аз отивам да направя каунтър ганк, тя убива Варус. Защо Варус е бот? Не беше ли на мид? А явно той просто е ролнал. Ясулото им... А не, това е... Не, нищо няма да мога да направя, най-много да умра. А ние не желаваме това, дожахме му това. Знаете ли какво сега ще направя? Сега ще направя инсек с Шивана, брат. Гледайте за какво става дума. Това беше много добър плей от моя страна. Аз мисля, че ето това е разликата между онази Шивана, която ние разцепихме и аз. В смисъл, че това е да си познаваш абилитета. Флашнах и знаете, че ултимата дърпа всеки, който завлече с себе си и го дърпнах към култа, той взе малко демидж. Early game кулите бият много демидж. Като цяло, нашият early game в момента е много силен и имаме супер много голд. Дори мисля, че още 300 голд и ще мога да си взема Trinity Force. Сега, бих взел дракон, обаче все пак Wukong също е много добър джунгл early game. И ще взема тези раптори и вече мисля, че след рапторите ще имам достатъчно голд да си взема Trinity, не няма да имам достатъчно голд. Ще лордна тук.
Вай уордва, но няма да нападне дракона. Не мисля, че е толкова глупава да нападне дракона в момента. Въпреки, че целият им отбор е тук, но целият им отбор не съм сигурен дали просто си губи времето, защото... О, Луконг уби Физ. Ясува е тук и ще нападне Варус. Пускам едно Е, за да полкна, за да ги сплаша леко. Хм, окей. Малфайта шътдаун на Джакс, явно е бил за шътдаунване. Ясулото е в нашата джунгла. Добре, знаете ли какво? Тук що спечелихме достатъчно голд, само от пасивният ни голд да си направим Тринити. Вай идва, губи си времето, аз беквам. Взимам си Тринитито и директно отивам към Оушен Дрейка. Оушен Дрейка ни дава 350 или там 250, не съм сигурен, или 350 или 250 допълнително кръв в драконова форма. А драконовата форма на Шиван е доста тегава. Вай прави тук хил. Аз я смайтвам, за да е слона. И мисля, че ще успея да я убия. Убивам я. Луконга е на малко кръв. Дигам си. Ето. Кю. Тук лутвам. Не можах да направя квадра кил. Направих дабл кил тук и вече съм 3-2-3. И имам дори парички да си взема ability, haste, бутушките. И често казано, early game-а ни в момента е много силен. В смисъл, адски силен. Вай е само... 2-2. Аз съм 3-2-3. Имам 3 асиста, което ни дава много повече голд от нея. И мисля, че дори ако тя ни скочи в момента, може да убием. При обаче дотира на Ocean Drake, аз ще го уордна, но ще взема нашия Red Buff, защото все пак Red Buff ни дава допълнително True Damage и Slow. И препоръчвам на абсолютно всички да си вземат, преди да вземат някакъв обжектив, да си вземат Buff или Blue Buff, защото ви хилва. Blue Buff-а в Wild Rift регенва кръв извън битка или Red Buff. Red Buff-а е пред, нали, по-голямо, по-добре да вземете Red Buff, защото ви дава True Damage и по-бързо може да убиете, нали, вашето обжектив. О, Вай е на топ лейн и това си е безплатен дракон. So, Вай вместо да си кантесне обжектив, отиде да вземе кил на топ и дори да вземе един кил, ние ще вземем драконът, а този дракон ни дава супер много кръв в early game. 350 кръв е, все едно си вземеш Sunfire Cape. Той ни дава 400 кръв. Оп, тук идва Ясу. Не! Бягам. Утнах. Флаш ут. W за спид. Не, Вай идва. Утва ни и аз умирам. За съжаление, но Варус ще вземе кил. Аз я смайтнах и ще взема асист. И както видяхте, дори от тук взех най-доброто, което можах да направя. Взех драконът, нищо, че беше напечено. Взех асист от Ясуо, взех кил от Ясуо и взех асист от Вай. И вече имаме 1900 голд, с които ние да разполагаме. Искам да кажа, най-вероятно тази игра ще спечелим, защото съм толкова напред в момента, че не е истина. Сега, взимаме си малко кръв, survivability и longsword за малко демидж и ще си направим стерак. Стерак ще позволи ние да оцеляваме през малко повече демидж, а и дава супер много демидж. В смисъл, Стерак и Тринити комбо early game, ние сме някакво 8 минута, брат. Аз съм толкова напред в момента. Вая на мидлейн, мисля, че ще нападнат. Що се върта в кръг? Виждаме я, Вай. Ей, исках нея да нападна, брат. Колко съм слаб. Смайтваме Ясу. О, гледайте Деми. О, не. Не. Това беше много тъп от моя страна. Не очаквах Ясу да ми набие толкова демидж. Ясулото е 4, че той има Infinity Edge и Static Shift. Изобщо не очаквах да има толкова добри айтами. Мисля, играта... Аз си мисля, че сме напред, но играта рано 19 на 18. Доста е оспорвано. Мислях, че аз съм напред, но Ясулото явно е бил колкото мен 4-4 с 4 асиста. Смисъл, че пич има много голд. Тук изобщо е така... Не погледнах за какво става дума. Ако бях погледнал таба, щях да знам и да не направя тази грешка. Но няма абсолютно никакво значение. Anyway, хора, честита нова година. Искам да ви пожелая 2021 да е 10 пъти по-добра от 2020 година, защото просто пожелавам ви да имате добра година, брат. 2020 беше доста поучителна за мен и си много уроци, но много неща ме научи, тъй като беше тегава година. И се надявам, както аз, така и вие, да използвате всички тези уроци, за да може 2021 да е 10 пъти по-добра година. За съжаление, не можахме да вземе Хералд. Изпуснахме го заради битките. Но няма значение. Те обаче напъват да се бият на мидлейн. Напъват да се бият. Аз обаче съм напред. Прам, бам, демиджа, който бия. Леле демиджа, който бия. Ясулото ни ултва. Аз ще флашна. Той пак ме уби. Няма значение. 5-5 че сме.
Вейна е на Killing Spree, Физзе е асист май. Да, но аз съм танк, брат. Мисля, аз съм джунглър, аз съм танк, имам 6 асиста, аз съм доволен, когато моят тим се уяжда. Смисъл, че това е най-важното. Няма да си взема апгрейд на бутушките в момента, защото мисля да си взема по-добър апгрейд. Мисля да си взема телепорт за в бъдеще. Или, знаете ли какво, ще си взема ето това, защото това нещо ще ми позволява да си догонвам енемитата. Както знаете, Шивана няма gap closer освен ултимата й, и всеки един слоу, който е допълнителен, много помага да си чейсате вашите енемита. Аз съм доста напред, така че го играя офенсивно. Имаме дракон след 47 секунди, затова си взимам Red Buff. Както ви казах, Red Buff преди всеки дракон е може би най-доброто нещо, което може да направите. Има и жив Скърл Краб и мисля да го взема, но първо ще си взема тези, защото вече имам толкова много демидж, че си изтривам кемповете, а голда винаги е добре. Впрочем, хора, вероятно вече знаете, но аз искам да ви кажа отново за хората, които прямо ме гледат за първи път. Пуснах нова песен на име Монтана в моят музикален канал Lil Tappy. Линк ще го оставя най-отгоре в описанието на това видео и много бих оценил да отидете да чуете песента, да я изслушате, ако ви хареса, да я лайкнете или да коментирате или да споделите с приятели в социалните медии. О, тази кайса е толкова мъртва, брат, тази кайса. Аз съм толкова слаб. Не знам защо някак си не й ударих един хит. Не знам това как се случи. Виждам, че моят тим ще спре Вай от Фара Дориан за дракона, аз ще се хилна от тези берита, или там както се казва тия раути, и директно взимам Mountain Drake. Mountain Drake ни позволява кюто ни да... О, не. О, не. Директно просто суордвам драконът и бягам. О, не. Кайса е доста щупена в момента, не бих искал да се бия срещу нея, защото не искам да дам излишен голд на enemy тима. Значи, хората си мислят, че това е мобилна игра и умирането няма значение, но умирането толкова много би може да изстреля enemy тима напред, че не е сина. Тук използвам ето това, о не. Тук има Лукон, който изобщо не очаква да набие този демидж, аз обаче го смайтнах и го слоунах и ще избягам и ще се бекна, за да си ресетна нещата. Mountain Drake е все още жив и те виждам, че имат Ясуо. И за Ясуо ще си билдна директно, как се каже това? Randuin Zomen. Randuin Zomen също Ясуо е един от най-добрите айтеми, защото директно маха critical damage. А както знаете, Ясуо има 100% critical damage и това би било много добре срещу Ясуо играчите. Тук всички са на много малко, играят много риски игра. Убиваме Wukong, смайтваме Вай, пускаме W и убиваме и Вай. И убиваме и Вай, както казах току-що, и взех дабл кил. И докато те са мъртви, аз директно ще направя дракона, което ще даде колко бе 6% от кръвта в шилд, ако не сме се били с enemy champion, което е много добре. А кюто ми, ако убиеме Mountain Drake, докато сме в драконова форма, слоува. А както знаете, Шивана има много малко gap closer и като цяло CC, и този слоу направо ще накара така, че енемитата да не могат изобщо да изчезнат от мене. Виждаме, че кайсата тук напира, аз пускам слоувете, както видяхте, слоунах я с моето, с апгрейда ми. В смисъл, този апгрейд е от най-силните апгрейди според мен, срещу герои, които бягат много, и взех асист. Дори да не съм бил близо, взех асист. И дали ще успеем да направим early барон? Да, ние сме 4 човека живи, имаме Варус нас, имаме Алистър, който да танква, лордваме тук двамата, аз и Физ. Биеме се. Барона направо го смазваме, обаче има Вай. 920 демидж. Смайтнах барон, защото съм по-добрият джунглър. Ут е Q. И тук мисля, че направихме много добра битка. Физ зе Джакс. И в момента с барон сме много, много напред. Аз имам 2200 кръв, братле. С 2200 кръв, 2200 голд в банката имам предвид, ще се бекна и ще си направя Randuin's Omen. И мисля, че Ясуото дори вече няма да бъде чак такава заплаха. Това, което обаче ме притеснява, е, че те имат много критикал герой. Аз си направих бутушки за Ability Haste. Ще ги продам, защото това е малко пълното тим, нещо, което да направя. И ще си купя новите бутушки, които са директно за 10% по-малко меле демидж. Те са много меле герои, смисъл, вижте, имат Wukong AD, Ясуо AD, Кайса и Вай AD. С Randuin Zomen и плейтед бутушки за демидж, аз директно махам около 30% от техния демидж и ставам ултра танки. Както виждате, този Wukong ни напада. Да, бие ни демидж, но не бие чак толкова демидж, колкото би очаквал Wukong да ни бие, слоуваме го. Той обаче се хилва, напара ни отново. Е, Q.
И ето това е заради Randomized Omen и Plated бутушките. Ако бях останал с Ability Haze бутушките, най-вероятно щях да умра. Но тези 10% damage, който не глекнах, буквално ни спасиха. Нашия отбор много добре пушва мида. И това, което аз съм достигнал е, че ако бутнете Inhibitor Turret първи, имате голям, много по-голям шанс да спечелите, защото Inhibitor Turret тук не се ресторват. Де факто, момента в който вие го бутнете, enemy team имат един постоянен напън от миньони, които трябва да пазят и нямат възможност да излизат толкова много извън базата и прочее. И дори в момента да биеме, виждам, че аз като Шивана няма какво толкова да направя. По-добре е да изфармя джунглата си, да взема едно 1000 голд отгоре и да стана още по-танки, за да може да пилна на нашите керита. И не знам дали спомнят играта ми с Lee Sin. Там Шиваната не направи абсолютно нищо това, което аз правя. Тя реши да фарми. Да, Шивана е много добър фарм джунглър, но това, което и липсва, е early game доминацията. И ако успеете да доминейтнете... Enemy team са рендернаха. Хора, за 16-минутна игра, току-що мисля, че ви научих с Шивана как може да керите всяка игра. Винаги ходете за дракон първи и ганквайте и участвайте във възсити, за да може да си купите айтемите, защото Шивана е много item dependent. Anyway, ако ви хареса това видео, оставете един лайк, коментирайте кой герой искате да видите в следващото видео и най-важното, отидете да чуете новата ми песен на име Монтана в музикалният ми канал. Тя има видеоклип и е доста готина. Така че, да, много бих оценил да отидете да съпортите моята музикална песен, най-новата ми музикална песен. Аз бях Деян Иванов и ще се видим в следващото видео, ако това видео има, разбира се, над 1000 лайк. Айде!